Какво става, квадрати? Днес съм тук, за да ви разкажа малко за една от най-добрите игри в последно време, а именно Hogwarts Legacy. Тази игра беше нашумяла доста по една или по други причини преди релиз, но дали оправдава очакванията на феновете на магиосническия свят, а и не само, или просто замирисва на лайнце. Така, почваме първо с добрите неща. Най-доброто нещо за Hogwarts Legacy е именно Hogwarts замъка, който е пресъздаден до максимален детайл, като целият експлорабъл и всички стаи са изпипани и направени безупречно, за да ви потопят максимално много в този свят. Вашите магически съученици изпълват коридорите и стаите почти по всяко време, за да можете да се почувствате като истински ученик в Hogwarts. Но колкото и да е вълшебно изглеждаш Hogwarts, то е само една част от огромния open world, който Avalanche Software ви предлага да откриете. Извън стаите на училището имаме като втори мейн хъб изящно добре направеното малко градче Hogsmeade. Там имате всякакви магазини за всичките ви магиоснически нужди, пълшени, метли и всякакви други ресурси, до просто някое местенце, където да си чувате и да се насладите на света. Всяка сграда в Hogsmeade може да се влиза без loading time и веднага да разберете какво се крие от другата страна на врата. Но това също не е всичко от света на Hogwarts Legacy. Картата е огромна, с изключително много места и неща за експлорване и правене. Атмосферата и като цяло амбианса на играта са на ниво невиждано в последните години в гейминг. Графически играта е невероятно добре изглеждаща, с много малко бъгове, които лично аз срещнах в моето плейтру, за разлика от повечето заглавия в днешно време. С едно малко изключение, облаците. Какво е ставало с тях и защо се носа взети от Ubisoft игра? Докато играете играта, времето в нея си върви и ще ви пренесе през няколко сезона, като есента и зимата си имат отделни вариации на мапа, които изглеждат уникално и ви потапят още повече в света. Както виждате, графиките са невероятни, но наистина почвате да ги цените, когато отключите летящите маунтове. Но и без тях просто да си вървите и да съществувате в тази игра е невероятно. За съжаление, тези графики идват и с цена. PC оптимизацията не е много добра и даже с доста силен компютър пак нямате надежди за макс настройки. Аз с моята 3080-ка на 1080p High Setting само с текстурите на Ultra не съм имал повече от 80 FPS, които падат и до ниските 30, когато се разкарвате в Hogwarts. На 4K 60 FPS е почти невъзможно без upscaling технология като DLSS или FSR, освен ако нямате 4090-ка, и Ray Tracing като цяло е доста слаб, и даже да имате RTX карта или карта, която съпортва Ray Tracing, не ви съветвам да го използвате, освен ако не ви се цъка на слайдшоу. Надявам се, че с времето ще ги поизчистят тези проблеми, но за сега внимавайте, ако ще играете на комп. Музиката в играта е също зашеметяваща и на моменти просто ви кара да се спрете и да си джамбате. Когато се разкарвате из Hogwarts или Hogsmeade, музиката наистина ви кара да се чувствате кози. Просто е много яка. Какво друго да ви кажа? Евала на композиторите. Историята на играта не е най-интригуващата на света, но поне е напълно оригинална и много рядко прави директни препратки към филмите или книгите. Тъй като историята се развива над 100 години преди историята на Хари Потъра, писателите са имали доста свобода с героите и като цяло с всичко, като изключим самия свят. След като си направите геройчето, както вие пожелаете, със сравнително ставащия Character Creator, веднага се впускате в приключението, което почва с нас на път за Хогвартс, за да можем да почнем нашите учения с 4 години закъснение, но все пак. След една среща с един дракон, 1 час геймплей и туториал, най-после стигате до Хогвартс, тогава играта наистина започва. Мейн сторито е малко basic, но си има чар, с доста интересни моменти, но както разбирате от името на играта, главната ви работа е да ходите на училище. Трябва да влизате в час, за да научите повечето магии, които ще ви запознае с повечето главни и странични герои, повечето от които са ви или учители, или са ученици, на които можете да помагате и да развивате вашите отношения и приятелства. Диалозите нямат огромна вариация, освен от добър или лош отговор като цяло. Доста е като в The Witcher 3 с опционални диалози за екстра информация. Изборите ви имат значение в някои случаи и се отразяват на връзката ви с дадения герой, с който говорите. Но като цяло повечето диалози и двата отговора водят до един и същи резултат. От геймплей с перспектива, квестовете като цяло са доста добре измислени. Доста от мейн сторит мисиите са невероятно добре направени, с невероятни дънжени, с уникален левел дизайн, който на моменти просто ви кара да се спрете и да се огледате, защото е that damn pretty. Пъзелите, които срещате там, също на моменти ще ви накара да си почешете по главата. За съжаление не можем да кажем това е за повечето сайдквестове, които са доста basic, или там вземи това, или намери онова и го донеси дизайн, с някои малки изключения, разбира се, като сайдквестовете, които ви дават някои от вашите съученици, за да развиете тяхната история. Но докато говорим за квестове, имам да се оплача от някои мейн и сайдквестове, които са леко ресурс и левел гейтнат и ви задължава да имате определено ниво, за да продължите или да ги почнете като цяло, или да изхъбите доста парички, за да си вземете нещо, което ви трябва за някой клас
клас, например, за да си научите магиката. А не се случва толкова често, но е леко дразнищо, особено няколкото пъти, в които ми се случи на мен. И по този начин играта ви занимава с някои от по-тъпите странични мисии, само за да продължите напред. Следващия голям плюс на играта са нейните комбат механики. Като магиосник, вашите главни оръжия са магиите, които научавате през вашите часове в Хогвартс, като интригата от новите магии се изтърква бързо, след като за някои магии трябва да правите много тъпи задачи, за да ги научите, но все пак имаме над 20 магии, които можете да научите, като те спадат в няколко мейн категории. Имаме червените демидж спелове, лилавите дисплейсмент спелове, жълтите ефект спелове и сините спелове за интерактване и света. В началото научавате главните няколко магии, които да ви помогнат и света, и в комбат, и като си правите задачките, които ви дават вашите учители, можете да научите още доста. Самият комбат на играта е невероятен и заедно с всички магии можете да правите изключителни комбота и да унищожавате вашите врагове много стилно. Ефектите, звука и анимациите на магиите са перфектни и наистина можете да усетите тяхната сила при удар. Имаме и всички други basic gameplay елементи, като класически Dark Souls, Dodge Roll, лека basic атака и Eagle Vision във формата на магията Revelio, която ви помага да разкривате света около вас. Enemy variety-то не е най-голямото, като в повечето случаи се биете или срещу гоблини, или срещу хора и паяци. Аз тук там е сложен някой голям трол или вълк да разчупи малко. Комбутата, както казахме, са много satisfying, но в някои случаи доста сложни, така че трябва да боравите умело с всички магии, които имате за максимален успех. Когато играете през играта, евентуално можете да включите и опасните и забранени тъмни магии, които също идват доста хенди към края на играта. Тъй като играта е RPG, имаме стандартните за жанра gear и skill апгрейдове, gear-а е във формата на дрехи, които можете да намирате и света. От тях няма много значение, освен базовите статове, тъй като имаме трансмог система от самото начало и всяка дреха може да изглежда както искате, само с един клик. А skill апгрейдите има няколко доста полезни апгрейда, като да можете да се телепортирате докато доджвате или магиите ви да правят някакъв екстра ефект, но нищо изключително граундбрейкинг. Тъй като виждаме доста прилики с The Witcher 3, тъй като там също имаме много прости механики, които са усложнени без никаква причина. Най-странният и малко ненужен адон към играта е вашата магическа стая, която би трябвало да служи малко като ваш хъб, но вие не ходите там почти 90% от времето, освен ако не ви накарат. Тази стая може да става на всичко и като цяло е там само за да можете да играете Sims, като можете да изменяте вида и да правите всякакви мебели вътре, като място за крафтене на поушени и за енчантване на гиър и така нататък. По едно време ви идва и възможността да имате собствен зоопарк в тази стая с различни магически създания, което е толкова рандъм и ненужно според мен, но девелоперите са казали на, получавайте го. Друг плюс е, че нямаме никакви Modern Gaming трендове, като in-game store, микротранзакции, батл пасове. Това си е истинска олдскул игра, където купувате и всичко си е там, че даже и още. И така, като цяло Hogwarts Legacy е зашеметяващо изживяване, което ви пренася директно и ви потапя в магиосническия свят, както никога досега. Може да не е перфектна, но се вижда как девелоперите са си изляли душата и са дали всичко от себе си, даже и до най-малкия детайл. И както казахме, това вече е рядкост в модерния свят на гейминга. Толкова изпипана игра не сме виждали от много време, че даже да не кажа това десетилетие като цяло и със сигурност се нарежда добре след елита на RPG игрите и според мен се заслужава даже и да не сте фен на този франчайз. Аз си давам стабилно 9 от 10. Купуйте! Коп! Ха-ха-ха-ха!